Добро утро, ученици! Надявам се да сте си починали тая лятна ваканция, защото днеска започвам да изпитвам. Така. Господине, ме боли крака. Какво? Боли та крака? Че мен какво ме интересува, че та боли крака? Айди 50 метра! Днеска ще изпитвам 50 метра, 200 метра. Започваме да загряваме. Хайде всички! 300 метра, 600 метра. Скок от място. Ти без екип ли си, бе? И без маратонки. За какво си ми тука, бе? Ти си ми дошъл на гости ли, а? Айде да обиколиш цялото училище по 3 пъти. Скок височина, скок дължина. Това за всички се отнася. Искам в моите часове всички да сте с екип. Народна топка. Приготвени и готови за спорт. Ръченица. Хоро! Започваме. 3, 4, 5. Георги, напусни ми часа, щом ще ми се лигавиш. Аз не съм ти госпожата по музика, разбрали? Какво ти има, бе, Анастасия? Ай, теб те боли крака. Че и мен много неща ма болят, ама съм тука, нали? Айде да обиколиш цялото училище 20 пъти. Така. Господине, нямам екип. Его още един. Без обувки, без облекло ми дошъл на гости. Няма как да се разберем. По дънки ни може да се бяга в физическо възпитание и спорт. В никакъв случай. Това не ви е изобразително изкуство. Започвам да изпитвам скок от място. Показвам. Само един път. Ох, сецнах са. Георги, вари да извикаш лекарката, че нещо му заболя кръста. Айди 600 метра всички! Мамо, прибрах се. Какво има за ядене? Браво бе, Георги! Браво бе! Прибираш се и първото нещо, което питаше какво има за ядене. Вместо да питаш как съм, що съм. О, Не ме ли виждаш? Едва дишам! аз Да, болна съм! не видях, че си болна, мамо. Еми как да видиш, то тебе носът ти не ти се появява тук в тая къща? Цял ден навънка! Приятелите ти по-важни от майка ти, а? Как ни тъй срам, бе, момченце, как ни тъй срам. Вместо да се пребереш и да питаш, ей, мамо, дай да ти направя едно чайче. Искаш ли да ти направя чайче? Какво ще ми правиш след дъжд качулка? Аз ще си го направя сама. Така изпросено всеки може. Извинявай. Какво ми се извиняваш? Ще ми се извиняваш, хич не ми се извинявай. Вай. Аз тук ще каталясам, вие вас хич не ви интересува. Не. Сега ще звънна на леля ти Снежа, тя да дойде да ми помага. То се е видяло, че трябва да искам от чуждите хора да ми помагат. Найди изчезвай. Добре. Яш, какво намериш в хладилника? Ей, неблагодарници, същият като баща си! Георги! Георги! Да, мамо! Ела да ти кажа нещо важно! Идвам. До сега бях на кафе с леля ти Снеже и ми каза за ексклюзивното събитие на Биодерма. Нали се сещаш, че те записахме на безплатен преглед с дерматолог в заедно сме .bg за акнето ти? Да? Ами виж колко хубаво, има шанс. Биодерма организира събитие специално посветено на акнето и емпатията. Така ли? Да, събитието е в The Steps в София на 8 ноември. Оле, супер! Георги, не бързай обаче. Пише, че е ексклюзивно и само някой ще спечелят участие. А мога ли да взема някой с мен? Да, Георги, може и с приятел и сам и ще разберем на 31 октомври дали си спечелил. И също така, събитието е за лица от 14 годишна възраст нагоре. Ти нали имаш 14? Мамо, ти сериозно ли не знаеш на колко години съм? Знам, бе, Гоше. Шегувам се с теб. Мерси, че ми каза за това, мамо. Няма защо, Георги. Георги, кажи и на твоите приятели за това. И те трябва да знаят, че няма нужда да се притесняват от акнето. Винаги ще има някой, с когото могат да поговорят за това, без да се притесняват. Георги, прибрах се. Лелеле, майко. О, мамо! Георги, какво си направил, бе? Ма ти луд ли си, бе, момченце? Аз Защо си изкарал всичките неща от килера? си търсих акта за раждане, че госпожата ми го иска в училище. Ама какво е станало тук, прилича на бардак къщата, бе? И не знаех къде е. Търсиш си акта за раждане. Ма ти нормален ли си, нали ти казах с нощи? Под леглото в твоята стая. Откъде да знам, че е в моята стая под леглото? А не в килера. Леле, аз ония ден прибрах.
Подреждах и виж сега какво станало. Канита и срам. До 5 минути всичко да е прибрано както беше. Добре, сега ще оправя Иначе не знам какво ще се случи с тебе. Същият като баща си, се не намерил, се не видял. Пу, значи... Знаех си, че е някъде там. До 5 минути всичко да е оправено. Его, къде го търсиш ти долу в килера? Ето ти го, акт за раждане. Ето, акт за раждане, Георги Иванов. Боже, боже, ще го търси той в килера, той е малкия. Ето ти го, акта за раждане. Добро утро, ученици. Днес ще изпитвам пожелание някой, който иска. И е сигурен в себе си, че знае урока и може да го разкаже както трябва. Така, хайде да ви видя ръцете горе. Аз. Който иска да го изпитам? Оле, не мене. Аз, госпожо. Айде, какво става? Ръцете не ви виждам. Някой? Трябва да има море от ръце. Урока не е чак толкова труден. Госпожо, аз всичко си знам. Айде, някой друг? Госпожо, аз. Пак ли той е, бе, значи? Някой друг? Айде, иначе започвам аз да избирам. Ами добре, айде тогава, Георги. Стига де, госпожо! Не виждате ли, че Иван се дига ръката? Айде, ставай да разказваш. Оф! Ама стигате, госпожо, аз всичко си бях научил за днес. Ти другия път. Добре, ученици, приключихме с урока за днес, така ще ви пусна по-раничко. Но да се разберем, да няма крясъци и викания в коридорите. Искам да сте максимално тихички, за да не пречеме на останалите ученици и класни стаи, но най-вече, за да си нямам проблеми с директора след това, че ви пускам по-раничко. Нали? Разбрахме ли се? Да. Добре. Хайде, свободни сте. Айде всички! Свободни сме! Оле, майко. Good morning, колеги! Тази пак ли почна с английски? Тук само на български се говори. How are you, Петрова? Николаева, защо говориш пак на английски? Нали ти казахме да не го правиш? What's the problem, че говори на English? Аз така харесвам да говоря. Ами не всички знаят английски. Ами, мен какво ме интересува, че не знаят English? Това не е мой проблем. Hi, Караманова, how are you? Тая пари тя брала ягоди в Англия и вече голямата англичанка. Оле, боже, много е angry. Не напразно учениците не я харесват. Окей, Караманова. Вау, монстър. Вау, Петрова, аз бях на холидей. Беше amazing. Аз ще взема да тръгвам, че имам час. Петрова, where are you going? Петрова? Oh my god, everyone тук е много angry. Hello, Mrs. Yurdanova! Това е българско училище, не английска гимназия. Oh my god. Защо всички са angry teachers? Така, ученици, запишете горно-тракийска низина. Така, горно-трак... Брат, къде ще ходя да ядем за голямо участие? Много съм гладен човек, нищо не съм ял сутринта, направо гоних автобуса, нямах време да се взема нищо да ям. Много съм гладен, брат. Айде да ходим. Наприказвахте ли се, бе? Или да ви оставя още малко да се наприказвате се едно сте на кафе? За нея двамцата е там, говори на последните чинове. Да, Георги и Иван. Госпожо. Как не ви срам, бе? Цяла вечер аз не съм спала да си науча урока да ви го разкажа. А вие идвате ми на готово и сте все едно сте на кафе. Това не ви е заведение. Това е учебно заведение. Няма да се разправим с вас.